Мамо, къде е тати? Замина, Валя. А далеч ли е? Спокойно, Валя. Всичко ще е наред. На 20 години съм с 3 годишна дъщеря и без средно образование. Кой ще ме вземе на работа според теб? Веси, какво си направила? Само силна воля може да ти помогне, Веси. Ще се женим ли? Бръмбър. Кво е това, бе? Ще видиш. Искам да си само моя. Бе, какво правиш? Какво правиш, бе? Приготвам ти ли краството? Затвори си очите. И стискай много силно. Сякаш сън, сякаш сняг, сякаш дъжд, сякаш пролет. Липсваш ме. За последно. За последно. Внимавай. Кое друго момиче на 22 години има всичко, което си поиска. Не ме гледай, бе, кажи! Мама ще оздравее ли? Мама ще оздравее. Ставай! Ставай! Мога без тебе! Мога! Никога няма да се отървеш на чуеш ли да? Това са 7 години от живота ми. 7 години и изобщо не разбрах как стана всичко.